защото държа нас това, което казвам. Благодаря. Заповядай. И ще ви Мерси. Да, ресваш погледало. Тук браво, Яна, много се радвам. Много изглеждаш. Много ви благодаря. Пайпе не пляска за вижда. Може плати глоба. Ами медалите? Медал? Да, медала. Медалите купихте, сега ще видим купата в кой ще отиде. Някои двете се справи. И Стефанова! Браво, Нели! Браво! Нели, взели купата! Купата, заповядай! Забравяме медала от Бори. Чакай, забравяме половината подаръци и се гониме после. Така че медала. Място. Подарък. Поздравя да си го ползваш. Изненадах себе си. И букет и снимка. И нас. Как ти отива? Ще ли съм знаела, че червено? Ти нарочно си искаш така да ги разгледаш. Не ли? Ами, за спомен снимка. Физическа активност. Така само една снимка да си направим. Да дойдат второ място Диана. Харесвам да снимките, обаче що казвам? Нели. Пуснахте ли това? За томболата. Благодаря. Трето място Мариети. Има още подаръци, така че не сме приключили и томболата. Томболата следва. Айде. Мили другарчета. Ура и нагоре. Заповядай. Благодаря. И така. Продължаваме с наградите. Още няколко специални награди. Награда за ентусиаст на групата. Награда за ентусиаст. Тишина. Награда за ентусиаст на групата. Галина Петрова. Браво! Заповядай. Удари. Аз ще купа един весен. За мен е ентусиазъм, защото нито едно занятие печели тази специална награда. Браво! Знам се да участвам. Мерси, момичета. И на вас пожелавам да не пропускате нито едно занятие, защото там освен че сваляме килограми и купона става невероятен. А може би от това се отслабва, да знаете. Със сигурност, който има добро настроение и гледа позитивно на нещата, отслабва. Абсолютно. Това е казано. Благодаря отново на вас двете и въобще на цялата група, защото купунджи бяха невероятни. Да. Спорта всяка неделя от 3 часа до 5 часа, т.е. 15 до 17 на стадион Васил Левски в залата на МД Спорт. И нашия спортист, всеки може да се обърне към него за повече информация за билети и карти. И това е Ани. Ето спортистите, продължава в същия дух. Това е нещо специално, изненадващо, което ще ти послужи сега като пътуваш, заминаваш на екскурзия, така че носи го там, ще ти послужи много. Чекове. Програмите, почва да вижда, че вече не се запъхтява и почва да се чувства по-енергичен и трябва да си изразходва енергията
и отива на спорт. Вече тук има някои последователи, които се включиха и спортът е невероятен. Искам да ви кажа, независимо човек на колко години е, спортът е невероятен. Защо? Защото почваме от начало бавно, после се забързва, после до края вече сме потни. Има и душове и може да се преоблечете, но човек се зарежда за цялата седмица с енергия. Пожелавам всеки един да присъства на спортните занятия и да взима участие, не да наблюдава. Бъркай, аз бъркам, ти бъркаш и да видим кой ще бъде късметлията. И това е Милена Димова! Искам да кажа, понеже аз се сегнах, че не взех купата. Подкупих предварително, иска поне нещо да ми даде за стимул. Ето да. Тази година това до година Оскар. Благодаря. Пожелаваме ти. На път съм.